Към новините у нас бюджетната комисия в парламента отхвърли предложението в 7-дневен срок от обнародването на бюджет 2023 да бъдат предприети действия за предсрочна отмяна на дерогацията върху европейското ембарго за внос на руски петрол. Предложението беше направено от ГЕРБ СДС и подкрепено от Движението за права и свободи. Ресорната комисия в Народното събрание прие на второ четене бюджета след 10-часово заседание. С рекордните 84 предложения за поправки между двете четения, депутатите обсъдиха план сметката на държавата. Отмяната на по-ниското ДДС за секторите, за които ставката беше намалена заради COVID-кризата, предложиха депутатите от Има такъв народ. Комисията отхвърли текстовете с мотив, че такова предложение не трябва да бъде прието по средата на годината. Най-важното, което предлагаме, всъщност е да се приключи с тази намалена ставка за ДДС за определени бизнеси, защото отдавна няма COVID-криза. Сега в средата на годината не е добре, тъй като бизнесът е подготвен. Ако бюджетът беше в нормалната си бюджетна процедура, по-скоро да. Но сега бизнесът е подготвен тази година да е в режима на тези облекчения. Бюджетната комисия гласува допълнителни 30 милиона лева за увеличаване на заплатите на служителите в спешната помощ и РЗИ, както и 1,5 милиона лева за служителите в БНР. Прието беше предложението за увеличение на възнагражденията на служителите в Българска агенция по безопасност на храните и Изпълнителната агенция по горите, считано от 1 август 2023 година 8 милиона лева. Увеличения са предвидени и за служителите на МВР. Увеличаване на възнагражденията на служителите в Министерство на вътрешните работи с 10 на 100, включително и на някои от длъжности допълнителни 100 лева. Подробно са разписани и другите допълнителни възнаграждения, които също предлагаме да бъдат одобрени по отношение на облеклото, по отношение на храната. Заради лошите метеорологични условия в началото на годината депутатите решиха да отпуснат компенсация и за земеделските производители. Предлага 20 милиона лева компенсация за земеделските производители, които слоната, която падна в началото на годината, унищожи тяхната продукция. Това беше периода, в който всъщност те нямаха възможност да застраховат своята продукция. Няма култура в България от земеделските производители да се застраховат, поради което ние всяка година гласуваме тук средства, които едва ли някой ще възрази да подкрепяме земеделците. Малко обичат, малко да се научат и да се застраховат. Но разбираме, че в някои случаи застрахователни институции отказват по някакви причини да застраховат. Въпросът е, българската държава може ли да предприеме регулативни мерки съобразно европейската практика? Дали можем все пак да ограничаваме този избор на застрахователите? Тази седмица държавния бюджет влиза за разглеждане в зала на второ четене, където окончателно да бъдат уточнени финансите на държавата по пера. За Евронюс България, Софи Цветкова.